Здравейте хора, аз съм Бонсар БГ и днес ще правим топ 10 в ZG. Този видеоклип го видях от Wasabi Protections и помислих да се направя този клип и сега да започнем. Топ 10, тук са си моите изтеглени. Отиде тук, да скам. Сега, ли мога да направя повече или по-малко, защото има много. Сега на 10-то място е това, дъбстеп. Девето място Гердико. Слушам песента, но не е много рядко. Това е на девето място. И сега Don't Let Me Down е на 8. Don't let me down. Don't let me down, down, down. Don't let me down. Don't let me down, down, down. И на седмо място е Dum Dee Dum Drop. Опс. Изключително яка е. На шесто място. Къде е? Трапляга. Мартин. Тя е много популярна и много яка. Четвърто място е Albatross. Това момиче той купи и го направил там на някакви неща. Не спира да го направил. Аз сам се го признавам. Това е Цунами. Трето място. Сега отиваме към тук. Това е на второ място. И на първо място е пак дъбстеп. Инспирация. Turn it up, throw down your motherfucking door. И да, хора, това беше от мен. Надявам се да ви харесва клипа. Ако ви харесва, може да лайкнете и да се абонирате за канала. Чао!